О, здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в този прекрасен есенен ден, в който аз от Тимачаров съм заобиколен от прелестите на гората. Наречени диви и, разбира се, питълни гъби. И като герой от приказка съм се върнал с една малка палена кошничка. Знаете, палената приказка за червената шапчица, в която има и много такива по-чихотливи моменти. А по-важното е, че днес ще си говорим за гъби и за това как можем веднага да ги вмъкнем в нашата кухня. Какви гъби имам тук на плота? Това, което вада в момента, е велика есенна и пролетна гъба, наречена челадинка. Малка, ароматна, прекрасна за сосове, чорби, разни ястия и яхнийки. Може и да се суши, въпреки че сушената челадинка не е най-вкусното нещо. Но пресната е велика. Единственото, което трябва да направите, е педантично, ето така, да отрежете пънчетата, защото те, милите, са доста твърдички. Може да ги сварите, може да направите с тях някое сосче, но по-добре фащайте ножичката и трък-трък ги изрежете тези пънчета, защото иначе гъбата става доста тричава, когато е с пънчето. А когато е само шапчицата, нежност, мекота, уют, кадифе. Какво още имаме тук на плота? Между другото, страхотни гъби, питомните, разбира се, са представени от три вида гъби. Това е бялата печурка и популярната напоследък кралска печурка. За мен тя е по-вкусна, по-твърда, може да се яде и сурова, страхотна е. Тук имам още една култивирана гъба, идваща от Троянския край. Дълбоко съм впечатлен, погледнете каква изящна красота, подобна на японски бонзай. Виждате ли, това не е корал, това е истинска кладница, но розова кладница, идваща от Троян. И тук, може би от същите тамошни гори, защото в района на Угърчин, Ловеч, Лексидрен е пълно с гъби, ето ги и прословутите рижики, която е дива гъба, не е култивирана. И когато е обърната от другата страна, може да видите, че когато е нараните съвсем леко, тази гъба просто позеленява по този начин, иначе е оранжева, вижте как изглежда, и отгоре и отдолу хрупкава, прекрасна гъба. Днес, както ви казах, няма да се занимавам с всички тях, а ще подрежа челадинките и се заемам да ви направя една изключително вкусна рецепта. Цялото предаване ще е посветено на гъбите. И Ади след малко ще ви изготви нещо много вкусно с гъби. А аз съм взел едно свинско езиче, сварил съм го в тенджерата под налягане и ей сега ще го приготвя с челадинки. Казах свински език, тенджера под налягане, в чието сърце бодро метнах няколко неща, които сега в течение на нашето готвене ще ви ги разкривам. Първото нещо е ето този красавец. Савински нежен език. Не че с говежди няма да стане или пък с агнечки, но свинското си е свинско. В тенджерата има още няколко вкусоти. Както ви казах обаче, с течение на времето ще ви ги разкривам. Бульонът се вари твърде класически. Мятате вътре няколко пера от прас, някои друго морковче, просто за да дадат вкус на бульона. Както варите бульони. Като казах прас, взимам по-нежната част от него, разрязваме и така по дължина. Между другото, от тук чак до, бих казал, края на март, празът ще е цар и господар на нашите рецепти. Фащам и максимално го наситнявам. След което, задължителната компания на хубаво краве масло ще почна да го задушавам. Задушаването е всъщност процесът, който ще е главен в днешната рецепта. Тук няма нищо прибързано. Тук нещата са погалени от маслото, от вкусът не на силното пържене, а от мириза на задушаването. Даже още веднага, за да не губа време, ще метна вътре пръза и леко ще го задуша, ще видите как. Не, няма да го пържа, а ще го задушавам. Затова имам бульон. Но докато се случат тези процеси, хващам и колкото е възможно, а в случая е възможно, понякога свински език, не се притеснявайте, трудно се бели, но с този нямам проблеми. Добре е сварен. Му махам кожичката. Вижте за каква нежност става дума. В никакъв случай не препържваме пръза. Веднага взимаме един черпак и започваме не да наливаме много бульон, а по-малко. Хоп. Чувате ли? Звукът на готвянето
веднага се промени. Пръзът вече няма да прегори, а тук ще започне да се случва една много важна технологично-вкусова кулинарна подробност. Ние имаме прекрасен бульон от свински език. Той хем ще задушава пръза, хем неговия вкус ще започне да се увеличава. Защо? Защото когато сипваме черпак по черпак, изпаряването му е много по-бързо. С други думи казвам, той се редуцира и колагенът, целият вкус, който има в него, става все по-интензивен. И когато пръза се задуши, ние вътре цоп, ще сложим и малките гъбки. Ето ги и тях. Не ги пържим предварително, въпреки че челадинката, само запържена с малко масълце, е много вкусна. Но тук имаме друг процес на готвене. Погледнете само. Мамо, имат нужда от почерпката на още един черпак с вездесъщият бульон. Да, прави сте. Рецептата е в типично френски стил. Еседен, а както знаете, гъбите там са религия. Нещата стават прекалено вкусни. Затова знам, че и вие вкъщи нямате 1000 котлона, затова се опитвам да ви представя онази техника за готвяне на един котлон, само че с няколко тиганчета. Слагаме едно тиганче тук и отново предупредих ви, че рецептата е леко във френски стил, което означава масло-масло, след което пак слагаме масло и така до края на света. Слагам малко масълце тук, понеже ми се вижда малко-малко, ще сложа още малко. И когато то се разтопи, за да мога да направя хубава, не прекалено гъста, но бих казал елегантна плътна консистенция на нашия сос, прибягвам до старото чудо, наречено брашънце. В леко запържено масълце. Ням, ням, ням. Ето, балончетата и песента на цвърчащото масло ни алармират, че трябва да тръпнем това тиганче. И вътре, нежно, да посипем, виждате ли как започна веднага да се пържи? Малко брашънце, под малко разбирам. Така на това количество не слагайте повече от една супена, чайна лъжичка с брашно. Мазнината веднага поема. Вижте колко бързо се случва това нещо. И понеже маслото е нагорещено, буквално се случва най-важното нещо. Брашното няма да суровее, а леко се сготвя и затова придобива този леко кафяв цвят. И тогава, мили мои, добавяме още два френски специалитета. Малко прясно мляко и бъркаме, докато захване, както се правят всички брашняни сосове. Така, захващаме. Много важно е и млякото, ако е възможно, да не е студено, извадено от хладилника, а да е леко топло. И преди да съм върнал тиганчето на огъня, добавям вътре и ето така течна сметана. Въобще маслото, сметаната, прясното мляко, тези сосове, които някъде в дъното носят щипки, молекули на брашно, са част от великата френска кулинария. И сега, вижте какво ще се случи. Ето тук сосът, мляко, сметана, масло и брашно отива при гъбите, които по съвсем естествен начин също сте пуснали лека слус, лек аромат и консистенция. Това тиганче не го миете, ще видите защо. И връщам на много тих огън това сосче леко да се позгъсти. В същото това време хващам ножа и хващам ето това езиче и го нарязвам на хубави купчета. Вижте, това не е голям тлъст език, това е малък спортен свински език, нарязан на купчета, които за да бъдат още по стратегически, генерално вкусни, не просто ще ги сложа в къкащия сос, а ще сложа още малко масло тук. Тук е останало мъненько брашънце, нали се сещате? И ще избърша нашия тиган. Вижте само как къкри и се сгъстява нашия сос с челадинки.
Вижте за какво става дума. Вижте, вижте. Гъстота, но не става на лепило за тапети, а е нежно и кадифено. Млякото, сметаната, те дават всичко. Тези сосове винаги се нуждаят от негово величество. Виждате ли? Штрушки, индийско орехче. Обожавам тази подправка в много умерени количества. Тук ще сложим, разбира се, и малко солчица. Някои изследователи казват, че трябва да се сложи бял пипер. Каквото и да ми разправят, аз белия пипер все още не мога да го приема за чиста монета. И виждате ли, кадифена текстура. Нека да почака. Тиганчето, в което запържвахме масълцето и другите неща, е почерпено с още малко масло. Буквалният списал трябва да избършим това тиганче. Разтопеното масло вече почва да цвърчи, което от своя страна означава, че вътре ние ще сложим великият свински език, леко да се напои с аромата на масълце. И чак тогава ще мога да кажа да, това е съвършено. Виждате ли, езикът, запържен по този начин, при всички положения, става с различен вкус от просто сварения език. Какво крие в моята тенджера? Онази тенджера, с която си сварих свинското езиче. Знаете ли? Ето това. Един голям вкусен картоф продават от онези тънкокори картофи, така наречените френски картофи. Не че са произведени в Франция, а просто са такъв сорт. Така наречените френски картофи, които са много тънкокори и самата им кора е много вкусна. Виждате ли? Може да го обелите, разбира се. Ако не искате да ядете кората, става много лесно. Но самия картоф по време на варенето са му се случили няколко велики неща. Той милият се е напомпал с божествения вкус на бульона. О, велико! Какво правим сега ли? Просто фащаме този картоф и го натискаме. Той малко пари, но пък вижте го колко триумфално е кацнал в чинията. Преди да сложа отделните неща, още веднъж ще го посоля, за да му дам вкус. И отгоре ще сложа нашият велик, прекрасен, достъпен и като цена, и като начин на приготвяне сос с челадинки. Ай така, да си хапне човек от сърце. Какво пък, ако сложим отгоре и цвъртящия език, не виждам някой да каже не, не, не дей. Ще добавя и малко парченце тук отстрани, за да е ясно, че днес изготвихме в нашото гъбено предаване нещо изумително, и подходящо за чаша хубаво българско вино. Така е то, когато човек готви от сърце с български продукти, гъби или пък свинско, трябва да си пива и хубаво вино. Сега тук ще влезе Ади, за да продължи темата за нашите есенни български гъби. Есен, есен. Кой не обича есен? Най-вероятно има такива хора, но няма да се концентрираме върху тях, а върху вас, скъпи кулинари, които обичате есента и обичате есените вкусове, както тези, които днес ще ви представя. Даже аз съм есенно облечена с хубави цветове, които си подхождат с рецептата от днес. Ще направя едно хубаво ризотто. Разбира се, отново към Италия се обръщам. Няма как, но хубавото на това е, че мога да си позволя да използвам български продукти, както в случая хубава тиква
тук съм я сварила, малко салвия, която върви перфектно с тиквата и хубави български гъби. Захващам се по реда на нещата с едно хубаво ризото. Правили сме не малко пъти тук ризото, може би вече знаете стъпките общо взето. Аз започвам почти винаги с леко запечатването на самия ориз. Ползват се два вида ориз за ризото, главно арборио и карнароли, в случая арборио. Има го почти навсякъде вече, различни марки предлагат този вид ориз. Леко запечатваме ориза. Приготвила съм си също така бульон, който е много важен за всяко ризото. И тъй като не обичам да използвам готовите бульони или тези купчета, които за мене са не хубаво нещо, и си правя нещо, което е много по-бързо и всеки може да направи, изобщо не оскъпява вашата рецепта и вашите стъпки. Сварих тиквата и използвам всъщност водата от тиквата. Сложих малко морков, малко лук, малко картоф също, който картоф ще използвам после за други неща. Така че един хубав, оригинален, автентичен бульон, който да използвам тук. Гъбите съм си ги приготвила, ще ги сотирам отделно, ще видите, и ще ги добавя в крайна сметка към ризотото. Салвията с тиквата са наистина едно съчетание, което е абсолютно почти задължително, особено в италианската кухня. Салвията може би не е от най-разпространените билки, въпреки че вече ги има, има и по дворовете расте. Така че силно с малко повече търсене по някои от пазарите ще се намери. Моята рецепта днес реших да е по-постна, ако мога така да кажа, да не добавям месо или месен продукт. Обаче със сигурност не е изцяло, ако мога така да кажа, веганска, защото ще сложа сметана, която наистина много ще си върви с тиквата. А и много хора, които решават да постят в този период, много често премахват само месото, а не изцяло всички животински продукти. Така че това е един вариант за тези, които със сигурност искат да си продължат да си консумират млечни и други животински продукти, освен месото. Добавих зехтина, чесъна. Оставам пак една минутка да се смесят. И разбира се, към тях следващата стъпка е малко вино. Ще използвам бяло вино в случая, защото е по-леко и със сигурност подхожда повече с в случая тези продукти. Добавям виното. Този е звукът, който трябва да чуете. И изчакваме да се изпари алкохола, разбира се. За това време ще ви кажа 2-3 думи за тиквите. Когато решите да сготвите рецепта с по-кремообразна структура, която да идва от тиквата всъщност, е хубаво да използвате тикви, които са с по-ниско съдържание на вода и по-малко влакнести. Такива са сорта Матилда, която прилича малко на тези, които са цигулките, но са по-мънички, по-тумбести може би. Матилда. Ще търсите, ще видите коя е. Или тези, които са сивите тикви също. Те са много по-подходящи за такъв тип рецепти, както в случая ризотото. И стават наистина много по-вкусни. Така, почвам да добавям също така бульона. Важното е тук да се добавя черпак по черпак, малко по малко от бульона. Премахвам кората и идеята ми тук е да смеся тиквата, да я смачкам и да я смеся с малко сметана. Още малко от бульона и си оставяме той да си върши най-добре работата, да попива от бульона и да набъбва. Аз сега ще смачкам едно хубаво тази тиква.